Добро утро, уважаеми зрители от зала София в Борисовата градина. В това съботно утро се надяваме, че ще успеем да ви заредим с много добро настроение чрез изпълненията на най-добрите гимнастички, класирали се за финалите на отделните уреди от държавното първенство по художествена гимнастика в категория елит. На вниманието на състезателите и треньорите. Девойки мача. Моля влизането на състезателният килим да става. За първи път ще имате възможност да ги наблюдавате така концентрирано. Тясно от трибуните, ляво служиха право от тренировъчните килими. Да и на пускането на килима в шампионата на отделните уреди. Вчера прямо трибуните. Предаване стана дума вече. Шампионка от многобоя в тази възрастна група. Стана Антоанета Цанкова. От клуб Олимпия, Александра Петрова от Илиана с сребърно отличие, бронза за Ирена Недева от Чар ДКС. Призовата осмица допълват Карина Петрова Илиана, Анастасия Пономаренко от Грация, Виктория Лилкина пак Илиана, и Ванеса Пандова академик и Елена Христова от Чар ДКС. Тези момичета ще ги виждаме и в финалите на уредите. Ще започнем с обръч, както така повелява правилника. Аз съм Боряна Тончева, с Мария Чернева ще коментираме отново състезанията тук. Приключва всичко днес. Това, което ми направи впечатление и ми се струва важно да отбележим, е, че в трите възрастови групи имаме шампионки от представителки на три различни клуба. Така че това е един интересен штрих и те са, клубовете са Олимпия, Грация и Илиана. Така че това е интересно. Така има възрасти, в които има повече концентрация на призовите места на определени клубове. Тук ще наблюдаваме доста гимнастички на Илиана. Те са и част от така нареченото олимпийско звено, сформирано миналата година за тази възрастова група. То не е национален отбор, не са на централизирана подготовка, но биват наблюдавани от ръководството на националните отбори. Започваме с Ирена Недева от Чар ДКС. Една по-сериозна грешка по време на риск за 70-ти. Ирена е една много грациозна гимнастичка. Може би видяхте, има много красиви падиони. Това е първото нещо, което прави впечатление, че просто няма такива. Точно така. Изпълнява и сложни елементи с тяло. Много красива е за гледане. За съжаление, тази грешка ще се отрази на оценката. Да споменем, че в девойки младша възраст има определени изисквания спрямо елементите, които момичетата трябва да изпълняват. В трудно с тяло те трябва да имат заложени два скока, две равновесия, две ротации и една трудност по избор, като една от трудностите задължително да бъде комбинация. Това се въведе така единствено за категория А, категория елит, за да повиши нивото именно в тази възраст. Са по-подготвени гимнастичките с тяло, навлизайки в
по-нататъчните възрасти и да, стигайки до национален отбор, вече да имате ние много сериозни умения за работа, пък и с уред, не само с тяло. Имат девойки младша възраст максимум 4 риска и максимум 15 трудности с уред, така наречените майсторства. Да, и това, което ти спомена за подобряване на работата да. С тяло, така през годините се виждаше, че големите школи Русия, Украина, Беларус много сериозно работят точно в тялото и ако имало критики към българките, те са били по отношение на трудностите с тяло и точно това беше една от промените, които така се налагат в българската гимнастика. Иначе Ирена Недева, 24950 отбелязваме като оценка, е гимнастичка на Филипа Филипова, която е и главен съдия на това състезание, една от така най-уважаваните ни международни съдийки с много опит и много авторитет. Антуанета Цанкова е шампионката в многобоя. Двете претендентки, двете фаворитки. Грешки, да. В началото видяхме също на риск. Бързо успя да излезе от ситуацията. Само 5 десети ще бъде това наказание, но и този риск ще отпадне, както и следващия с по-сериозната грешка. Тя направи много така равномерно състезание в двата дни от многобоя с оценки от порядъка на 26 на лента 25 и 100, което е много висока за лента. И го има този момент, ако са мобилизирани пределно за да. Многобоя, за да покажат максимума, да малко да им падне тонуса за следващия ден. Трудно е да се поддържа високо ниво на мотивация, адреналин. Те са си мотивирани със сигурност децата, но... Има го този момент. Тук е ролята на треньора да им помогне да излязат от това състояние за следващите финали. Аз съм сигурна, че те да... ще ги видим в... така малко ще им отпадне от това напрежение и ще ги видим в така по-истински им блясък, въпреки че и сега се видяха, въпреки грешките, техните безспорни качества. Абсолютно. За Антуанета Цанкова много трудни. Технично, много трудна гимнастика играе. Наистина висока трудност. Изчистена... 24.050. Виждате, въпреки двете големи грешки, оценката не е чак толкова ниска. Да, след като тръгваш от една много висока оценка, както за трудност, така и с чистотата на изпълнение по принцип за изпълнение. За останалата да. Част от... Да, защото това винаги го има. Добре, да, ама направи грешки, пък да. Има висока оценка. Ами има, и то си има обяснение. Има детайли, да. Елена Христова, втората представителка на Чар ДКС. Oh,
без груби грешки, но именно тук може да се види разлика в чистотата на базовото изпълнение. Колена, подиоми, техника с уреда. Това са дребни грешки от по една десета, които обаче в крайна сметка се натрупват, могат да стигнат до 3 и повече точки. Всяко едно приплъзване назад за хващане на уреда, неточно търкаляне на обръча, неточно завъртане около стъм, което също е база за майсторство и толкова често се среща. Това също да с неточно улавяне за една десета. И това прави и разликата между оценките за изпълнение при по-добрите състезателки и не толкова чистите. Да, има подадена контестация за Ирена Недева от Чар ДКС. Според регламент, по време на финалите на уредите, тази контестация трябва да бъде разгледана веднага и затова състезанието се прекъсва. Да кажем за Елена Христова, че завърши 8-ма в многобоя. Момичето, което до преди малко гледахме и е част от много талантливото поколение на Чар ДКС. Те в държавното отборно първенство спечелиха сребърните медали. И така в много интересна конкуренция се оформиха с така талантите на Илиана в тази възраст. 25-100 виждаме за Елена Христова. Така че тя повежда в момента в класирането. До преди да видим оценката за Ирена Недева. Да кажем, че днес съдиите са изцяло неутрални, както подобава на едни финали, както се случва и на международни състезания. В случая контестацията се разглежда от Рада Вражева, Силвия Митева и Даниела Велчева. И трите международни съдийки, да, с висока категория бреве. Момичето, чиято контестация разглеждат, всъщност спечели квалификацията Жулиета Шишманова, която беше преди около месец и се отнасяше за момичетата извън националния отбор, когато говорим за девойки старша възраст и жени, и извън така нареченото проект Олимпийски отбор, когато става дума за девойки младша възраст. И също малко любопитна информация. 15 гимнастички от 10 клуба ще наблюдаваме в финалите днес, което си е също една добра представителност за клубовете в България. Като цяло тази година доста добро количество клубове участват на елит. Спрямо предишни години, 19 клуба мисля, че бяха до многобоя, което е доста сериозно. Така, предни години 13-14 максимум. Да, като имаме предвид, че за категория елит няма ограничение за многобоя, да, и за допускане до участие в елита за клубовете. Т.е. ако се класират клубовете, 7 гимнастички, 7 участват. И затова се запълва по-бързо. И затова са и по-малко клубовете, тъй като има така елитни клубове, които развиват висок спорт и съответно се очаква да бъдат представени с повече гимнастички. Тук в младшата възраст, например, мисля, че Зорница Бахнева ще бъде една от финалистките на Елизабет Ритмика. Това ще е първи финал за този сравнително млад клуб на Елизабет Колева. Знам, че те нямат необходимата база, тренират по училища, търсят зали и въпреки това успяват да работят с деца, така че да изведат дете до финали на уредите. Клуб с млади и амбициозни треньорки, начало с Елизабет Колева, които доста сериозно работят. Да видим сега, ще имаме ли промяна на оценката за Ирена Недева. Виктория Джелебова, още една от представителките на проект Олимпийското звено от клуб Славия.
много добре, без груби грешки, без сериозни неточности. Технична състезателка опитва сложни елементи, опитва сложни рискове. Видяхме едно много сложно улавяне в вид преакробатика, което обаче не беше изпълнено съвсем коректно, не беше завъртането точно на 360 градуса. И самата ротация няма да бъде призната, но тя е достатъчно сложна за изпълнение. Да, точно така. Стиляна Николова също я изпълнява, така че тук отново виждаме така подчертан характера на композицията по време на трудностите. В Славия също се има едно такова ново младо поколение, което се развива в момента талантливо и с което се работи усилено. Да кажем, че беше променена оценката за Ирена Недева. Имаме нов лидер, 25-150. Тя измества своята съотборничка Елена Христова от лидерската позиция. Наистина стана интересно това състезание. Имат право да подават контестации за оценките за трудност, като трябва да бъдат споменати за какво точно е контестацията, какви точно са претенциите, дали за трудността с тяло или трудността с уръда, както и да упоменат какво очакват. Каква е точно оценка, да се очаква. Оценка треньорите. Предварително се знае кои са треньорите от всеки клуб, които имат право да комуникират с главното съдийско ръководство. Виктория Джелебова имаше проблеми с лентата. И като цяло във втория състезателен ден, където са по-трудните за тях уреди, бухалки и лента, по-нови за освояване, имаше повече проблеми, но завърши 11-та в многобоя. 24-275 за нея. Както ти каза, нови уреди са за тях, са бухалки и лента, тъй като Number 2012 година се качва за първа година в девойки младша. И съответно за първи път играе с бухалки и лента, 2011 от миналата година. Виктория Лилкина също е едно от младите талантливи момичета, селектирани в проекта Олимпийския състав. Видяхме някои неточности при изпълнението на рисковете. Последния имаше две стъпки между втората и третата ротация. Само една стъпка е позволена при този вид рискове с Illusion. Няма да бъде зачетен. Преди това, ето този риск беше недовъртяна, беше втората ротация. Нечисто улавяне, но без груби грешки. Много талантливо поколение имат в Илиана, специално селектирани. Тя, Ина Ананиева, разказваше в едно от интервютата пред Билан Бибокс. Начина по който са подходили в клуба с този набор, с тези гимнастички, събрали са родителите, обяснили са, имат ли желание да създават шампионки. Ако имат желание, то от тук нататък започват да работят всички заедно в тази посока и резултатът е на лице. 24-450 за Виктория Лилкина. Тези момичета в последните 3 години неизменно са отборни шампионки от възраст деца. Тази година включително мисля, че спечелиха шампионската титла.
отборно, и ансамбъл, и те са си преценили приоритетите, даже почиват заедно родителите с децата, за да не нарушават графика на тренировки. Така че... И сега най-интересна гимнастичка, Анастасия Пономаренко, за клуб Грация се състезава. Много силно представяне на варненските гимнастички, не само днес, изобщо и в многобоя. Много енергична, харизматична гимнастичка Анастасия. Имаше една груба грешка за 70-ти, мисля, по време на риск, където да, риска няма да бъде признат, но иначе е много чисто изиграване и с сложни елементи. Видяхме и едно много сложно улавяне, ето го по време на търкаляне, което носи 50-ти, ако е изпълнено коректно. Това са две комбинирани бази, улавено, високо много изхвърляне. Много красиви линии има при изпълнение на трудностите с тяло, което е много важна основа оттам нататък да се надгражда. Анастасия Пономаренко завърши тук пета в многобоя. Иначе на първо място беше селектирана сред родените 2012 година, миналата година, като част от проекта Олимпийското звено. Миналата година беше все още категория деца или така наречената девойки младша до 10 години. Завърши 14-та, но определено напредва така с всеки месец, можем да кажем, че напредва. Иначе от Украина започва да тренира в Одеса. 25 е нейната оценка за сега. Това е трети резултат. И това е едно от момичетата, които могат да се намесят в битката за отличията. Светлизара Петкова от Авангард. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Volare! Oh!
настроение игра. Без груби грешки. Добро начало. Тя попадна в елита след второ място в многобоя на квалификационното състезание. Жулиета Шиманова, иначе бронзова медалистка, заедно с съотборничките си в Авангард от държавното първенство отборно тази година. Авангард също имат много силно поколение в тази възраст. Миналата година Светлизара още възраст деца. Седмо място в многобоя до 10 години. И всъщност за първа година е в по-горната възрастова група. 24,950 за нея. Много-много близки са оценките в този финал и наистина е интересно. В рамките на 10 и 100 се побират, а пък Александра Петрова, която ще наблюдаваме, също може да бъде сред нас, сред медалистките. Много добро изпълнение, много чиста работа с уреда, прецизна, внимателна, в същото време изразителна. Много, много силна работа, много силно представяне на Александра. Тя е вице-шампионката в многобоя. Първа година също възраст, девойки младша шампионка. Миналата година до 10 години. Въобще, родените през 2012 година се оказват доста силно поколение и доста силно се работи с тях. Като цяло това попадат под фокуса на треньорите. Да, има нещо такова с поколенията, че те започват да се дърпат една друга. Да. Особено в клубовете, когато попаднат така близка възраст, една-две години момичета, на сравнително високо ниво с амбиция, разбира се, да се развиват. Това им помага да се дърпа тази вътрешна конкуренция и така ражда цяло силно поколение в клубовете. Румина Божилова е треньорката, която работи с тях. 27,350. Ами ето тук се появи по-сериозна разлика. Най-сериозната разлика. Напълно заслужена, да. Шампионска титла за Александра Петрова от клуб Иляна. Второ място за Ирена Недева от Чар Декасе. Без да губим време. И трета е Елена Христова, пак Чар Декасе. Започваме с топките. Ава Макашчиева от Локомотив.
след музика. Добро изпълнение, беше много концентрирана. Предполагам, че задачата, която Катрин Велкова и беше поставила, беше да е без грешка. Много хубаво съчетание, с много акценти, много мислено музикално съчетание, а пък тя е от такова лъчезарно съкровище, че го изпълнява. И тя много си го хареса това съчетание, обича да го играе и на тренировки. Девета в многобоя се класира на Ава. С четвърта позиция от Жулиета Шишманова влезе в финала на 30-те най-добри от елита на България и напълно заслужено намери място и в финалите. Ще видим още и на финала на Лента. Сега интересно е, хубаво, че камерите от различни гледни точки ни показват и докато гледаме гимнастичките се виждат и някои детайли отстрани край, край терена. Това, което ми направи впечатление е, че треньорът на националния отбор девойки Райна Тошева беше излязла да гледа Ава. Ами всъщност тя е първият треньор на Ава. Клуб Нюан, след което Ава преди няколко години дойде в клуб Академик. В клуба Локомотив, извинявам се. Защото сега излиза Академик и... Ванеса Бандова, да, от Академик. Така че тя следи развитието на Ава. Тук може би трябваше да бъде риск. Съжаление, както казахме, не се получи риск в началото. Там ще има наказание за гоненето, за прекъсване на композицията, естествено пропуснатата стойност на елемента. След това имаше една малко изпускане от ръка за 5 десети. И в края последното търкаляне, мисля, не се получи, защото не стигна времето и музиката. Да, и по-добре със сигурност го видяхме това съчетание, изпълнено в многобоя. Ванеса завърши седма с така хомогенно представяне в четирите уреда. На Виржиния Илиева, състезателка в Академике, иначе от известната в спортните среди фамилия Пандови наследничка. Видяхте ги за миг в публиката. Дядото на Ванеса е треньора извел, Иван Пандов е треньора извел Евгения Раданова до олимпийските и отличия. 22-350 за Ванеса. Оценката на Ава беше 24-550. Сега Ирена Недева.
Много красива, много, много красива. И също много добро изпълнение, по-добро от обръча със сигурност. Видяхме в един момент, имаше неточна траектория по време на риска с илюжените, но тя много бързо се образи да промени посоката си на движение, да се завърти, без да разкъсва риска, без да прави крачки, което е позволено, нали, да обърне, се обърне на другата страна и успя да го лови, и то коректно, така че да бъде признат. Тук може би малко по-рано вдигна крака, пусна формата. Съдиите затрудно ще преценят дали да го дадат този пирует. Изпълнява също така сложния пирует с хванат крак в страни, който е вариация на фуетето и носи 3 десети за всяка ротация след пускането на петата. Със сигурност не се така е. Допълнително вълнение има от това, че си очакват оценките там на диванчето. Да, чувстват се като, като каките. Да, каките са свикнали по големите състезания, но за тези момичета може би са първи моменти, в които... И сега София Димова, втора представителка на Локомотив в финалите. Браво! Много грациозна също. Артистична, изразителна. Страшна мекота има в движението, много, особено много в горната част на тялото, което не е лесно за постигане за гимнастичките. Съжалявам, че няма да видим лентата, в която тя особено изразителна в горната част с нея. Се подчертава, тези да, качества. Да. В Локомотив също съществува такова звено, отродено 2012 година. Три от тях се класираха тази година в елит. За първа година девойки младша. Те не взеха ли и медал миналата година в отборното? Миналата година бяха трети като девойки младша до 10 в отборното. Имат медали заедно като ансамбъл също така. Така че те са 5-6 момичета, с които много сериозно също се работи. 24,800 за София. Временно второ място. За сега лидер Ирена Недева от Чар ДКС, която вече има едно сребърно отличие от, от финала на обръч. Имаха доста засмятани съдиите. Тъй като тук всяка оценка трябва да излезе веднага след изиграването, се дава така малко повече въздух на съдиите, малко повече време да сметнат на спокойствие. Антуанета Цанкова от Олимпия, шампионката на България в тази възраст многобоя. Моя
Сложно улавяне. За грешката. Там ще отпадне и риска. Грешката беше за 70. След това при флуететата имаше подскачане след първите обороти. По-нататъчните няма да бъдат признати. Все пак може да очакваме сравнително висока оценка поради чистотата на изпълнение. И висока трудност. И високата трудност. Ето това е много сериозно сложно и така носи доста десети улавяне за риск, извънзрително, по време на ротация, без ръце, допълнителната ротация. Похвален е факта, че работят толкова малки, толкова трудни точно комбинации, така, да. Защото освоят ли ги на тази възраст, от тук нататък точно, да, могат да надграждат. Те правят рискове, които ги правят жените или по-скоро някои от жените не ги правят. Да, да. Или много от жените не ги правят даже, може би е по-точното да кажем. Ето, 27-050. Въпреки грешката. Да, нейната оценка в многобоя беше 26-500. Да, на финалите е малко по-висока базата, по принцип. Анастасия Пономаренко от Грация. Тръгна веднага с изпускане от ръка. Жалко за грешките. Не се получи след това и едно от търкаленията, което е със стойност 40. Да, имам чувство, че на фона на високата трудност с тяло тя прави пирует в тил, например. Да, да. Изобщо хубаво почертаните и трудности с тяло и имам чувство, че се страхуваше малко дори от има топката. Нещо, да. Така някак неуверено, не страхливо. Дали защото по принцип се притеснява на състезанието или още и работата с уредите е по-трудна, не мога да преценя, но го имаше това нещо.
ще им се вземе страха и на тези момичета. За тях такова голямо състезание понякога може да бъде шок. Да, да, да. Те се чувстват като на световно едва ли не. Особено когато е извън София, извън тази зала, им действа някакси доста странно психически. Ами тук ги гледат всички важни в художествената гимнастика. Да. Те го осъзнават. 25-100. И сега още едно таланче от академик Дея Емилова. На Десислава Минева състезателка. Ето я нейната треньорка. Мръзна. Бърза-бърза, да. Усмивка е голяма. Добро изиграване също така. Опитва също килна везна, пирует. Мисля, че не беше изцяло да въртя на базовата ротация от 180 градуса, но още едно доказателство, че се опитват страшно много треньорите и се работи. Много повишаване точно на уменията, базовите умения на момичетата. Аз много се радвам, че отново виждам Деси Минева да изважда гимнастички. Имаше един период, в който тя работеше само с подготвителни групи, но ето, че има така след известна пауза нейна гимнастичка, а пък Деси Минева също е една от треньорките, които покрай дългата си работа с националните отбори по естетическа гимнастика прави много хубави постановки. 25-050. Да напомним, че лидер с 27-050 е Антонета Цанкова в момента. Ирена Недева с 26-100 на втора позиция. Но Александра Петрова може да размести това класиране.
Ами, много добре се справя до тук днес Александра. Също чисто и силно изиграване. Последното търкаляне не се получи. Нямаше точно процеса търкаляне. Само се тупна топката в гърба й. Много пипната композиция, също подчертани музикални елемент, музикални акценти им. Виждате в дъното и на Ананиева, и Ромина Божилова, и на Ананиева президент на клуб Иляна, Ромина Божилова, на която са поверени тези деца, точно от възраст деца, в младша възраст вече. Бърза смяна на съдийските комисии, за да продължим с финала на Бухалки. Ние чакаме оценка за Александра. 26-750. И второ място за нея, след златото на Обръч. Сега злато за Антуанета Ценкова, за Александра второ място. И Ирена Недева остава с бронз в финала с топка. Да кажем, че тъй като виждаме едни и същи лица за някои са и четири финала правят, че има изискване, разбира се, за необходимо време между двете излизания на гимнастичка. И когато се прави реда за стартовия ред за всеки финал, се съобразяват и с това да има, мисля, че бяха някакъв минимум от 7 минути или 3 изпълнения на три изпълнения, за да има разлика, да могат да вземат следващия уред, да направят някои друго движение с него преди да излязат. Това е записано в регламента на ФИК и на национални състезания се